Здравейте в Блок 7, аз съм Онор и в днескашния видеоклип, т.е. първия ми урок на Майнкрафт, ще ви покажа как се прави легло по много лесен начин. Вземате си 3 дърво, вземате си 3 вълна, ето е вълната. И ви трябва работна маса. Ето аз сега ще се направя... то пък няма как. Да, наистина няма как. И сега тия не ми трябват. Е така. И работна... крафтинг тейбъл. Трябва ви крафтинг тейбъл. И вижте сега. Вълната я слагате отгоре на втория ред. И ти така, и вижте, получи се легло. И това беше моят първи урок. Дано да съм ви помогнал. И довиждане.